Това е, колеги, затова сме едни от най-добрите на пазара. Не че предлагаме едни от най-хубавите кружки, но така си посрещаме нашите клиенти. В момента сме около 7:30 вечерта 8. Другите почиват, а ние отиваме на покупки за тях да ги посрещаме с добро отношение и с безалкохолни напитки, с кафенце и както си трябва, докато чакат монтажите. Вода за клиентите да си имат, студена водичка сега за лятото, то чакат. Това не го правиме да печелиме клиенти, а това си го правим от уважение към нашите клиенти, а не да печелиме клиенти и така нататък. Затова винаги сте добре дошли да ви свършим работа и да ви посрещнем както си трябва. И така си посрещаме нашите клиенти винаги, всяка седмица. Идваме и позаруваме по 2-3 колички за сервиза. Винаги да си има студено безалкохолно за тях. Редбулчета, бомбонки, вода студена, кафенци топли, напитки, чайчета, 3 в 1, всичко абсолютно да има. Знаем кой го прави това друг, освен ние, но винаги има лоши коментари, винаги все погрешно ще ни разберат, но ние сме си лети в ауто и за това си знаем как да работим честно и почтено и за това винаги нашите клиенти са доволни от нас. Благодаря ви. И кафенце съм едно от най-хубавите, италианско, винаги най-доброто за вас. На ден по 10, 15, 20 кафета отиват, за това да сме подготвени, винаги да има от любимите ви бомбони. Всеки знае, който е дошъл, винаги има такива хубави бомбонки и много ги харесвате. Ето, зареждаме да си имате да си похапате. Много от вас ще кажат, ама ние си ги плащаме. Не си ги плащате, защото като отидете някъде другаде и там ще си платите, ама няма никой да ви даде абсолютно нищо. Няма да ви почерпи една дъвка. А при нас винаги има абсолютно всичко, както си трябва. Седно сте в заведение. Ето, приятели, цел багажник, цяла седмица, всяка седмица пълним за нашите клиенти. Хайде към сервиза и да почваме да редим хладилниците. Утре да са готови. Пътуваме си към сервиза да разтоварим, че утре 8 часа ни е първия час. Ние сме от 9, но някой път се налага и по-рано да отворим. Колеги, вече сме в сервизи и сега започва голямото разтоварване. Кафенца, бомбонки, колички, редбулчета за хората, водички, абсолютно всичко. Някой път отлагаме нашите монтажи, но трябва да си заредим стоките. Утре като дойдете, всичко да си е наред. Вече всичко е наредено, както си трябва и ви очакваме. Вече сме около 10:30 почти. Ние продължаваме. Утре с пълни сили и сте добре дошли.